Вие сте с голямата истина на големия ша. Бе! Здравейте! Вие сте с голямата истина на големия ша. Готови ли сте за новият ми коментар? Чуйте! Приятели, няма как, не можах, няма как, не мога. Не мога да се сдържа да не започна с коментара по повод откриването на предизборните кампании. Особено на най-любимата ми партия и най-любимият ми политик. Партия ГЕРБ и Бойко Борисов. Е, брато, ако някой гласува за ГЕРБ, нека да му да хване хламидия и трипер и никога да не се излекува. Цял живот прокапал да ходи. Шегувам се, естествено, но хора, по-прости същества от те, които подкрепят ГЕРБ, не знам дали има. Направо ще припадкам от смях. Предполагам, че Халваджан е режисьор на цялата ситуация, но излизат нашите господа Цецко и Бойко и говорят пред хилядите хора на фон музичка, все едно гледаме филма Денят на независимостта и американският президент убеждава американската нация да се бори срещу гадните извънземни, които са превзели планетата. Отдолу музиката настройва хората и естествено Бойко казва: само още 3 дена, ако бях на власт, щях да вкарам в Шенген. Е ти за 3 години не можа да навкараш, бе, брато. Е как за 3 години и половина не можа да навкараш, а само за още 3 щеш да не вкараш? В смисъл, Бойко тапанар тъп. Не мисли за тапанари тъпи като тебе, разбираш това, че ти си мега прост човек. Не значи, че ние хората сме мега прости като тебе. В смисъл, всички лъжи, които говориш, не означават нищо. Това, че се сравняваш с Господ, си е само твой личен голям психически проблем. Ти не си Господ, бе, Бойко. Ти си един тъп селен от банки, разбираш ли? Ти докара България до такова положение, че хората се самозапават, бе, свиньо мръсна. Хората се самозапаваха, бе. Свиньо, свиньо, мръсна, банкенска, свиньо. Самозапалваха! Не те ли е срам, бе, мършо? Не те ли е срам, че хората се самозапалиха? Умряха хора! Хора умряха, за да ти кажат, че си тъпа, дебела, гадна, сикаджиска мутра и не трябва да управляваш, бе, гад долен! ГЕРБ никога няма да управляват. Бойке, курво, ти ще лежиш в затвора. Цацаров, брато, не искам да наричам курва, ама ако защо още Бойко не е в затвора, бе, Цацаров? Аз чух записа с Валю Танов. Аз видях SMS-ти към Сесил Каратанчева, е, Цаца. Ти сега, какво искаш да ни кажеш, Цаца? Че ако си Бойко Борисов, можеш си педофил да пускаш SMS-и на малки потенца. Можеш да убиваш хора като Мишо Бирата. Можеш да покриваш всякакви контрабанди. И това няма никакъв проблем. Ако си Бойко Борисов или ако си от ЦИК мутра, дебела с шкембе, тежка реща, играеш там матч или тенис с Борис Бекер. Дето като Борис Бекер би Бойко Борисов на тенис и Бойко толкова се ядоса, как може Борис Бекер да го би? Ти представяш си? Ти представяш си какъв малумник трябва да си, за да се помислиш, че ще биш Борис Бекер на тенис. Смятайте какъв глупак не управлявал човек, не мога повярвам. Ей хора, опичайте се къва. На тези избори всяки хора ще ви говорят всяки неща. Сега примерно Атака искат да хванат русофилите. Най-големия смях, естествено, националистическа партия да открие кампанията си от чужда столица. Какви националисти сте, що му правите? Кавали на Путин? Това не е национализъм, това е педерастизъм. Да си националистическа партия, да ходиш да духаш на Путин, е педерастия, разбираш, това не е национализъм. В смисъл, всички, които в момента ще гласуват, трябва да ви е ясно, че борбата е между две основни сили. Между БСП и ГЕРБ. Всичко друго е безмислено. Може да се гласувате за който си искате, но е абсолютно безмислено. Тоест, ако някой от вас смята да гласува за АБВ, той ще помага на ГЕРБ. Това е очевадно и ясно. Някой, ако иска да... Някой, ако е десен
и не иска да гласува за ГЕРБ, аз ще го посъветвам да гласува за реформаторския блок в такъв случай, защото по този начин ГЕРБ ще губят почва. Тоест десните най-накрая ще почнат да се намират своите нови хора, защото в дясното пространство, ако някой десен каже, че ГЕРБ са още някаква дясна партия или нещо демократично, ако има в нея, не знам, ти не можеш да си партия, която имаш претенциите за демократична, да гласуват за председател на партията и той да бъде избран с 100% гласове. Това, чакай малко да помисля, сякаш ми се струва, че просто е авторитарна еднолична фирма, която има някакви политически интереси. Тоест фирмата ГЕРБ. ГЕРБ ЕООД, защото е еднолично ООД. Всичко, което се случва под контрола, под знанието и изцяло в интерес само на един човек, а не в интерес на държавата. Всички знаехме, че всички проекти, които се освояха единствено в интерес на Бойко. Така че хора, идват евроизбори, ние трябва да гласуваме. Знам, че в БСП има тъпи комуняги, ретро, но те не са в управлението. Управлението на БСП в момента е младо, проевропейско. Ретро-комунягите там ще се квичат за Русия, за такива ще има да се вживяват на теми, все едно ние си искаме бай Тошо. Само че искам да ви кажа, стари комуняги, няма как. Примерно аз не искам да живея време, в което нямаше туалет на хартия дори. Бършихме си газовете с вестници. Намачкваш ги, за да не ти раздере газа и си бършиш газа с вестника. Това беше комунизма. Аз не искам да живея във време, в което нямаше банани, бе, брат. Нямаше протокали. Аз съм на 41 години и до ден днешен, като замириш протокала, си мисля, че Коледа идва. Защото протокали имаше само по Коледа. Аз не искам да има един вид шоколад и да не мога да избера между още 100 вида шоколад, да видя кой ще е по-вкусен. Ако имаше още шоколад. Аз не искам да чакам 20 години, за да си купя кола. Опашка, 20 години чакаш, за да си купиш кола. Значи ти вземаш книжката на 18, чакаш още 20, на 38 си купуваш кола. Е, за кога ще я караш тая кола, бе? В смисъл, от комунизма по-гнусно нещо няма. Но ГЕРБ се опитваха да върнат държавата към някакъв тоталитаризъм такъв. Тоест, като казвам комунизъм, няма в предвид истинския смисъл на комунизма, ами това, което руснаците бяха наложили, се едно, че е комунизъм. Нали? Някакъв авторитаризъм, който все още в Русия се съществува. Един цар-господар като Путин, тяхния Бойко. Както Бойко се опита в България да направи да е цар-господар, както приятелчето на Бойко, най-първият приятел на Бойко, Ердоган в Турция прави. Та, приятели, аз искам да ви кажа, аз се боря за свобода и демокрация. В момента виждам, че само БСП са наистина демократична партия и наистина са проевропейска. Вярно е, че при тях има някакви изтървали влака хора, които се мислят за някакви такива Руси, за Сибир, искат да ходят на плащ в Сибир на тези 30 градуса, ама минус. Кой ще правиш Сибир, брат? Смисъл, ти добре ли си, какво ти става? Това Русия, какви петля. Те руснаците бягат на запад на година, бягат по 3 милиона руснаци от Русия. Ние в Русия, с Русия ще искаме да какви сте глупости, брат ми, нали? Смисъл, нали, добре сме си, просто трябва да се хванем, да бачкаме яко, да има справедливост, да има правосъдие, Бойко да се влезе в затвора, естествено му разпорят до парата, като пари да прави ху, нали, смисъл, защото това заслужава тая мърша. Да спряваме се да сравнява тук с Господ Бог, защото просто един смешник разееше, брат. Ти си чал Венето, е. Ти не ставаш за нищо, само аз да искам да стана пример. Ми не мога да стана, аз съм тъп прапър, аз знам, че само ще рапирам и ще си правя някакви бизнеси. Аз не стана пример, разееше Бойке, тъпа Бойке, не ставаш. Другото нещо, което Бойко беше казал, е, че като дойде отново на власт, веднага ще вкарва някакви хора в затвора. Аве, букук, то да не те е така, аз идвам на власт и вкарвам в затвора някой, който съм искал да вкарам в затвора. Ми, тя хора искаш да ги вкараш в затвора, пусни една жалба сега. И ако те наистина са виновни, ще вкарат в затвора. Или ти искаш да се върнеш на власт, за да инсценираш всичко, както правеше преди. И с мене, естествено. Инсценировки и насилствено накаране прокурори да не завеждат дела срещу нас и да ми вкараш затвора. Мен ли ще вкараш затвора, бе, курво? Ей, мършо, мога ми вкараш хуя в затвора, бе, мога го вкараш в устата си, ако искаш, педал смешен. Моят съвет е, естествено, гласуйте за който искате, това е ваше право. Това е моето мнение в момента, което казвам, но аз ви съветвам, за Бога не гласувайте за ГЕРБ. И ако искате този капут да изчезне от политическата сцена, гласувайте за БСП. Както виждате,
Орешарски за една година, въпреки че имаше хиляди соросоидни протести и такива простоти, човека за една година вдигна 1000 неща в полза на народа, удариха ЕРП-тата, удариха банковите монополи. За разлика от Бойко, не е всеки ден в Нова телевизия да реже лентички. За разлика от Бойко, всичките канали, точно каквото направи добро за народа, те го изкарат все едно, че е зло, за да ви вменяват някакви неща. Но човека е министър-председател и неговата работа не е да ходи по телевизията да се прави на клоун, като Бойко по цял ден да се обяснява какъв е голям великан. Човека бачка, бе. В смисъл, той отива на работа, работи си и виждаме резултатите. Деца ви казва, аз не искам министър-председател, който да ми се прави на Батман, на Супермен. Аз искам министър-председател да ходи на работа и да работи, бе. Аз искам човек, който да работи. Не само да казва, че работи, ами да работи. Да не прави магистрали като магистрала Струма на Бойко, магистралата, дето има няколко тунела, обърнете внимание, има тунели. Ама тунел обикновено се прави, за да минеш под планина. А там планина няма. А смисъл, този тунел за какво е? За да минеш под какво? В смисъл? Или да вземеш ни пари от продадения бетон и осветленията и да хъбиш ток там, за да сметка на мене, на тебе. Та това е от мене, приятели, има много неща, които мога да кажа по адрес на тая мърша Бойко Борисов, свиньо мръсна, затвор за тебе, курво долна. Това е от мене, гласувайте на изборите по съвест, аз ще гласувам с номер 15, защото там в момента е свободата, демокрацията и Европа. БСП в момента е най-демократичната партия, ПЕС, като партията на европейските социалисти имат за цел да изравнят стандарта в цяла Европа, което е идеално за нас, за българите. Обичам ви, бъдете истински, забавляйте се и Бойко да лапа, курва мръсно! Бе!